Настанихте ли се вече? Всичко наред ли е? Стаята е с прекрасен изглед, но за съжаление леглото ми е късо. Леглата са със стандартен размер, но вие сте прекалено висок. Сигурно сте бивш баскетболист. Това не е толкова важно. Не може ли да се направи нещо? Ще поговоря с управителя. Ще се опитаме да сменим леглото. И още. Кранът за топлата вода изглежда развален. Изведнъж потича силна струя и не може да се регулира. Освен това няма халат за баня и в коридора няма осветление. Ще изпратя веднага водопроводчик. Що се отнася до осветлението, вероятно е изгоряла крушката. Ще я сменим. Колкото до халата, извинете ни за пропуска. Камериерката е нова, за първи път е на работа. Веднага ще й направя забележка. Докато се върнете от плажа, всичко ще е наред. Мога ли да оставя в сейф парите и документите си? Да, разбира се. Аз не ви ли дадох ключ от персоналния ви сейф? Покажете гривната си, моля. Ето, това, което изглежда като закопчалка, всъщност е магнитният ключ за вашия сейф. А къде са сейфовете? Ето тук, отдясно на рецепцията. Така мога да наблюдавам кой ги използва. Освен това, в салона има и видеонаблюдение, така че не се безпокойте за ценностите си. Благодаря. Аз вероятно няма да стоя дълго на плажа. Искам само да се изкъпя и да поплувам в морето. Приятно къпане! Здравейте отново. Решиха ли се проблемите в моята стая и в коридора? Съжалявам, но не можахме да поправим всичко. Душът е поправен, но проблемът с осветлението е по-сериозен. Оказа се, че е изгоряла инсталацията, поради което няма да работи и телевизорът ви. За щастие днес на обяд се освободи едно студио и ви предлагаме да се преместите в него. Там и леглото е по новите стандарти. Дълго е 2,20 и е без табли. Цената остава същата, както за единична стая. Пиколото ще ви помогне да пренесете багажа си. На кой етаж е това студио? Да не се окаже сега, че асансьорът е блокирал. На последния, но имаме 3 асансьора и досега не сме имали проблеми с тях.